Много тъжно. Да, малко доста бързах, за да го направя, и после Стакимен, който монтира това видео, беше. Просто го помолих да бъде забавно, защото е, реално материала е доста от важните неща, ги пропуснах, но той ме е разбрал грешно за забавно, твърде забавно го е направил. Идеята е, че пропуснах да ви покажа всъщност и шума на плочките на Train. Щеше ми се да ви покажа и Нюк, обаче щеше да натежи още повече видеото с глупости. Тъй, че ми давай, кажи нещо. Аз след това видео Мисля. е на минутно мълчание според мен за Чик. флаша. Много добър флаш. Това ли е новата мета? Не, просто флаша е добър. Стигаме базика за скапания флаш, бе, брат. Мега як е флаш. Новата мета. Новата мета е този Нова флаш. флашовете. Зинк флаш е така. Много добър флаш. Даже Добре. сега съм намучил един мега сцепен смок, а не смок, ами молотов, който го видях от Андърс. Да. Андърс. Та между другото те е ретуитнал. Да, много Тъй, е як. че я чая само Но. да погледна. Тъй. Да. Миху. Какво става? Ми всичко наред ли? Ген си обувките, брат. Само обувките не си Че гледаш. днеска ги носих да ги лъснат. Давай да си говорим. Какво За кой става? искаш да си говорим първо? Твърде много неща. Ако Появи искаш се. шума. Аз искам да отворя една тема и се надявам този път обаче да се получи, защото много пъти в нашата CSGO дискусия се стараем да породим някаква дискусия у вас, уважаеми зрители, свързана с CS-а, но може спокойно да я направите на нашите фен страници или там, където намерите за добре, стига по някакъв начин да ни твитнете, линкнете и така нататък. Определено аз съм много за да отворим една дълга тема, в която може и да поканим някой човек. Наш зрител, в който да си поговорим той какво мисли за реално дали е хубаво вече да има deadcam или Да, тъй нареченото преди едно време fade to black. той таз твитна за него. Да, аз А, твитнах друго да. нещо, той е глупак и не ми говори. Хората са глупави. Да. Добре. И ти какво мислиш по въпроса? Какво добре? Дедкама беше добър на турнири, определено. За Обаче турнир тогава беше чок. различно, защото на 1.6 той Дедкам го бяха сложили. Смисъл от този Black. Fade to Black, така се Да? казваше. Този Fade to Black го бяха сложили, защото можеше да бъгваш камерите. Когато цъкаш между двама играча и Ма минаваше той камерата сега, обаче престане. сега пък камерата се задържа твърде много. Значи представиш, че ти куча едно в две, убиваш долу на Хикса някой и ти тичаш към стълби и той ще види в следващата секунда и половина, Не, че давай, отиваш към пак на стълби. 1.6 следваше камерата. Ма тук е същото, тук играта е толкова динамична и той ако е примерно на Б, директно пуска, натиска номер 3 е на голяма. Номер 3. Еми да. В смисъл. По плочките или по пръста. По пръста. Давай, смисъл, добра Много идея смешно ми е. по-скоро за турнира и не толкова за компетитив и За за мен и онлайн трябва това да се направи. Fade ми, to black. смисъл за онлайн турнири като цяло. Да. За компетитив Но игри, за да. компетитив матчмейкър или за Да, за фейсет матчмейкъра няма смисъл, няма човек. никакъв смисъл. Проста причина, че в повечето случаи там комуникацията няма никаква. Така. Другото нещо, за което опитахме да повдигнем дискусия преди доста предавания е защо не може да си купуват всички оръжия. Аз искам да съм терорист и да играя с USP. Що да не мога да си купа, като на Да, то CS това ще 6 промени можеш. много метата, между Да, другото. само че тук сме се събрали, драги Значи. зрители, с друга цел. Да си поговорим за супер многото неща, които се случиха през изминалата седмица. Да, Cloud9 спечелиха първия си турнир. Поздрави на Вили. Слак. Поздрави на Вили. Слак малко. Сигурно са всички фенове на Cloud9 раждат в момента. И се кефят. Да. Въпреки, че беше турнир в Норд Америка, пак си е някакво Да постижение. не Успяха да говорим спечелят 100 за хиляди Cloud9 младата им, брат. долара и Че се сещам за получиха. един, който си е сложил маймунка в никнейма, разбираш. Който си е сложил скапаното маймунско А. Разбираш ли? За какъв тежък За Шон дебют Гирс ли става става въпрос? прозвер, Ако не сте брат. гледали още видеото в на нашия YouTube канал, да видите Шон Гирс и Зинк как си говорят на пуш на пока. Да, само не си говорихме, че не Беше иска да голяма говоря с този драма. комико. Между другото, нещо, което аз искам да вече засегна, защото мисля, че стана време за Време него, стана да да тъжите. поговорим за една от най-големите новини, които се случи последната една седмица, именно това, че Пронакс напусна NIP.
подчертавам, напусна, не е изгонен, не е изритан, по собствено съгласие, т.е. по собствено желание, той напусна Фанатик. Mm-hmm. И общо взето тепърва ще видим неговия път на къде е начертан. Да, държа да кажа, напусна, да подчертая и аз, тъй като изтече официалната информация. Първо излезе изказване от Карн, след това от JW, който реално JW издаде това, което ние подчертаваме, а именно, че Пронак сам е напуснал. Той търси ново предизвикателство, вече не се е чувствал добре в този бър. В степента си каза, че ще се завърне и за в момента търси единствено и само почивка. Ние, когато бяхме на DreamHack, имахме възможност да видим така отборите от близко и определено Пронах се изглеждаше изолиран, изглеждаше... Чак сега го забелязвам аз. Да, че не се чувстваше като част от отбора, се едно... Абе, аз моля си кача краката. Можеш, ама не е препоръчително, защото не е уважително. Но както и да е, мисълта ми е, че тая смяна, която се случи в Фанатик, е била нагласена много преди дни, нали, естествено всички разбирани, защото Денис твърде бързо мина в геймърсто, от геймърсто в Фанатик. А пък много добре знаем, че в днешно време в CS-а не става както прено искаше да играе за мен, да, искам и идваш. В смисъл, да, вече това са договори, тези хора имат договори с откупни клаузи. Естествено, сумата, заради която за Денис става въпрос, не е упомената, но няколко в Reddit, няколко източника оповестиха, че сумата е около 30 000 долара. Да, за да може Фанатик да използват услугите на Денис. А къде отива Пронакс? Между другото, просто тук е момента да пускаме лека-полека картинките. Ето, това са момчетата, фивката е тук, само ако мога да кикнем. Говорим за това нещо. Да, промените в Фанатик вече са факт. Пронакс се махна, така душата и сърцето на този отбор, аз съвсем леко и спокойно мога да го кажа. Човека, заради който стоеше в основата на спечелването на тези три мейджора, макар и малко по-отстрани, по проста причина, че хората главно винаги гледат единствено само фрагването, правенето на фрагове и хората, които седят най-отгоре на таблацията, но в случая Фанатик не е по същия начин. Пронакс е човек, който разнищваше играта, Пронакс е човек, който им създаваше тактиките. Те казваха, че той е, може би, едно от най-добрите ингейм лидери в историята на CS като цяло. Даже Карн го каза в няколко негови интервюта, спомена, че дори той никога не е навлизал толкова надълбоко в самата игра. Според мен причината, заради която Пронакс така се маха от Фанатик и търси своя нов път, ето го тук можете да видите кой е Пронакс, ако не знаете точно кой е, според мен се дължи на това, че той реално с този отбор спечели абсолютно всичко. Да, в смисъл, спечели три мейджора, беше част от тези три отбора и издигна и ни момчета, които бяха незнайни войни на абсолютно никой. Да. Не, бяха на мене, тия скапаните хакери, Фуша и JW, още си ги спомням, като започнаха CSGO в Епсилон, никой не можеше да бие нип, те ги убиха от бой онлайн. Значи, и Фуша екзето, ето как къде правиш. Скапания смешник. Дай да не го храна и него, че са сетих, значи, за скапания смешник. Аз мога да започна отново далеч, значи Пронакс е 1.6 играч, който не беше много популярен на сцената, никога не е блестял в някакви големи отбори, никога не е бил топ играч. Даже мога съвсем спокойно да кажа, че беше треторазряден шведски играч. Което означава най-добрият отбор, в който игра по време на цялата си 1.6 кариера беше H2K, където беше съотборник с Exist. И тук ще вметна едно нещо, което според мен ще се случи в близкото бъдеще. Много хора знаят, че контрактите на NIP изтичат след края на годината. Да. И определено нещата в НИП не изглеждат много розови. Постоянно деклайнват турнири, на които да участват. Ето, примерно сега няма да бъдат на Сан Хосе. Другата седмица феновете на НИП ще могат да го видят естествено на DreamHack. И така общо взето мисля, че това ще е последния турнир за годината за НИП, който свикваме, виждаме от сега. Ето тук Фанатик. Фанатик се е спечелване на първата си титла в Gfinity. Тук бяха още сладките времена, в които хората си мислеха, че Devil Log прави нещо в отбора, а той не правише абсолютно нищо. Както и да е, според мен е пътя, по който Пронакс в момента ще провърви, според мен е нещо, което ще получи като стимулация, той да получи ингейм ролята в NIP. Да, според мен той е бъдещето в НИП и според мен той ще бъде човека, около който ще се завърти новия НИП. Сигурно се надявам, честно казвам. Аз според мен съвсем така мога да го вметна просто като разговор. Имаше The World Championship, който беше
организиран наскоро. Едно нещо, което според мен не се получи толкова на организаторите, колкото им се искаше. Там отбора на Швеция беше създаден от трима играча плюс Exist и Pronax. В смисъл бяха Пауф, да. Шнайдер и още не мога да спомня точно. Шнайдер, чето му остане нипаджия. Да, той е, смисъл, хората, които не знаят, Шнайдер е брат малкият на брат, на, брат на Форест. И между другото, между двамата, доколкото знам, не се разбира. И това е една от причините, заради която Шнайдер не влезе на място на Фифарен. Защото брат му не му е гласувал такова доверие. За в момента Шнайдер са... Скъмбек Форест. Шнайдер така играе като стендин за доста отбори. Ще видим какво ще му бъде бъдещето. А не определено играч, за който гледам аз. Проста причина, че Пронак се играва с него. Видял го е като играч. Знаем му възможности, но най-важното е, че по време на този World Championship в отбора беше Exist. Който е Exist в момента е сърцето и душата на НИП. В смисъл, колкото и смешно звучи, колкото и абсурдно звучи. Това е човека, върху който лежи легасито на НИП. В смисъл, да, Get Right е Get Right, Forest е Forest, но това са хора, които не един или два пъти са показали, че те не са лоялни към отборите, които играят в тях. Факт. Така че, според мен, Exist и Pronax ще поставят началото на новия НИП. Да, има го и този момент, ама да ти кажа честно, според мен ще се случат някакви много странни неща в НИП. Нещо, което въобще не очакваме. Значи има го този вариант, буквално да останат абсолютно същите хора, но просто Get Right и Forest да ги няма. Значи аз според мен, Forest, известен факт за него, че той няма образование, няма завършен дори 12-ти клас, прено там в училище и разни такива работи. Демек пред него бъдещето е по-скоро или да бъде менеджер, или да бъде коуч, въпреки че той в момента е живее една много силна младост, в която е топ рейтед играча на НИП. Ще видим тая тенденция доколко ще се задържи. Определено Get Right е човек, който играе за пари. Това съвсем спокойно мога да го кажа. Просто причина, че примерно на 1.6 като се върна, той беше играч на SK за много малко време. Те се подиграха с него в буквалния смисъл. Имаше клипчета примерно в интернет от сорта на примерно играят някакъв турнир, той иска хай-файв и никой не му дава. Кой това? Get Right. А, да, той е смешник. Да, след това го взеха Фанатик, буквалния смисъл го, той беше играч вече, нали, смисъл знаеха хората, но го направиха шампиона, който виждаме в момента, с един много, много силен състав, който имаха 2009 година. Веднага след този период... Пуснах сълза, че ми беше любимия отбор тогава. Той се продаде като куче на SK. Че имам патче на Фанатик вкъщи. И отиде в отбора, който така се подигра с него и отиде и се продаде за пари. Което аз никога няма го забравя, просто причина, че аз съм фен на Фанатик, естествено. Нали? Смисъл, да. Аз съм, много пъти съм казал, че не съм фен на Фанатик от този ден или от пълния ден. Аз съм фен на Фанатик от момента, в който имаха 1.6 отбора, което е 2006 година. Да, бе, ме кефха заради емблемата, че аз казвам. SK не ги харесах, защото винаги бях най-добрите. Те са като логото им е като на канал 1. И общо взето са толкова посредствени, колкото и телевизията, но това е... Само така не беше, че SK бяха Legacy. Аз си в момента. А сега, what the fuck? Сега аз ти бием с новия G-Play. Да, новия G-Play ще е много силен според мен. Както и да е, мисълта ми е, че... Аз ти Get Right Forest и Некоин и Pronax. Pronax наистина може да... Може да го вземем, да, съгласен съм. Не е смисъл. Може да изкара от играчите на НИП това, което ние сме свикнали да гледаме. Да, помежду това, особено. Причината, заради която аз обичах този отбор, беше Pronax. Да, аз причина, че аз винаги съм бил Далов майстър ме кефи. Кефеше ме по-скоро, защото видях отношението му към нас, какво беше на DreamHack. Не искам да го коментирам, защото не е правилно така да... Скандален смешник, аз ще го коментирам. Да, да запоставяме хората, според мен. Не, скандален смешник, ако ме чува да изрите. Да, и той ни отказа интервю. Да, той ни каза, че едва ли не е кои сте вие, нали? Да, и смисъл, той в клипа на Valve се усеща, че пича ми се сам за пари, разбираш, което е много гадно. Смисъл, липсва е този e-sport елемент, заради това ма и хелеле. Аз пък само един не си мисли за пари там. Кой? И това се личи по обувките. Чай, че се сетих, брат, той пича. Направо върви и у нея бубувки, които да, имаше някакво Фред Пери, ама нали, моето Фред Пери, уважаеми зрители, направо чисто ново сравнение с неговото. Аз смисъл, на него ама неговото е такова част, без връзки. Е, тая част се беше разлепила и ходеше след него. Смисъл, да, тя беше... буквално беше разлепена от тук е до тук е така. Направо беше... Бах, тиска са някакъв човек. Това моля си играш на Фанатик и си такъв парцал, бе, бата. Да, смисъл, това е, беше много, много смешно.
Нещо, което бях тръгнал да кажа, че Pronax беше причината, заради която аз обичах този фанатик. Симпатяга е. Да, симпатяга е. Между другото, изглежда много земен такъв и не е някакъв надут да ходи да се показва, да се чувства някаква супер звезда или нещо такова. Напротив, пича си знае. Той е прено, въпреки че много хора казват, че не е най-доброто игъл в света, защото е разполагал с тези играчи, но ще бъде много интересно, ако вземе един чалендж като НИП. Да. Там е вече what the fuck. Със сигурност тогава може би малко добре, или много ще си хареса. Да, да си говорим, значи Pronax излезе от Fnatic и влезе Денис. Денис обаче остави една дупка в един отбор, който се представи много добре, а именно Геймърсто. Геймърсто в момента за мен е Денис. Денис не беше най-добрият в Геймърсто. Да, не беше обаче... Не беше и най-добрият швед в Геймърсто. Да, защото има и Келеле там. Смятам, знаеш. Не, имаше едно момче. Да, Майкелеле беше турнира на турнирите за него. Макар той, че не е буквално всеки турнир е турнир на турнира за него. Брат, той супер много ме кепи. Супер много. What the fuck, чакай, видях, получих информация. Сещаш се, нале, за че Алобот си заминава. И взимат Майкелеле в НИП. Невъзможно. Ще видиш. За мен. Ще видиш. Невъзможно Майкелеле да го накара да се върне в НИП. Въпреки, че спомняш, че точно след загубата Get Right Twitter with my best friend и пиеха бира заедно с Майкелеле. Смисъл, точно от тогава почнаха някакви намеци. Зин каза, брат. Значи за мен Бога на CS. Той отбор, който е в момента в НИП. Шибу. Може би единствените двама човека, които трябва да станат, са Exist и Forest. Значи, Exist, Forest, Pronax, само забележи, брат, националния отбор. Чакай! Exist, Forest, Майкелеле, JKM. Не, JKM никакъв шанс. Те, значи, брат, силните шведски отбори са тия, които са изградени само от шведи. И които могат говорят шведски. Брат, JKM. Брат, много е силен, съгласен съм. Ирейн е страшно силен също. Ирейн. Обаче, Геймърсто направиха такъв почвам отбор, който определено имат отбор, който е способен да спечели световна титул. Говоря медиа. Моля? Геймърсто, да. Сега? В този състав? Да, дори в този състав. Ейзи, Мейзи. Брат, ти Ейзи знаеш колко е добър. Не. Че пича сам носеше Дигнитас. Че той пича едно време играеше в TSM и те TSM не се забелязаха около него. Ама и ти си прав, аз сетих за кой ми говориш, брат. Че пиче е страшен звяр, разбираш, е да, така. Много кеф. Той пича, ако изцикли играта, Дени ще изглежда като пърхотка с него, разбираш, смисъл ще бъде много скандал. Аз заради това казвам, че всичко беше много нагласено, много отдавна и между другото Дигнитас много тежко се разпад. Да. Че взеха Рубиньо и Конфиг, дето са махат... Те са изхвърлени от SK, което нали вече е дъното на дъната, разбираш. Не, Конфиг сам се махна от SK, защото каза, че няма бъдеще толкова. О, вау. Да. И, нещо, което следва с DreamHack, между другото, то нямаше да е лошо да го... По-скоро другата седмица ще наблегнем върху това нещо, а поговорим да за отборите, кои са ни фаворитите, защото добре, определено тук... ще бъде най-интересният мейджор, който сме гледали до момента, защото е края на годината и всеки вече знае, че до година ще играе в друг отбор. Да, на интервютата с играчите в Куш зададох на всеки един въпрос за интернационалните отбори и за евентуално заминаване на европейски играчи към играчи в NA. Но сега това искам да го прелея, уважаеми зрители, с новината, която ви споменахме в обзора, а именно, че MVP си взимат CSGO отбор. Между другото, колкото и да ми е приятно да си говорим, жалост, нашето време ни за CSGO... Добре, само да кажем, MVP, значи, според тебе ще се намесили, имат ли шанс корейците този път да счупат тази игра? Много се надявам Корея да влезе в CSGO, защото той ще дигне много сцената. Брат, и определено тогава... смятам, че Азия като регион е много по-способна от Америка. Тогава аз и ти. Да, с трима корейци, брат. Знаеш, че само ще ти кажа, че след половин година на соло, който е най-добрият играч на Корея за всички времена по CS 1.6. Не беше ли Терми? Не, малко. Сол. Дето... Титулувания е Терми. Не, най-титулувания е Сол. Добре. Повярваме. Добре. Повярваме. Така четох в HLTV, поне знам. Повярваме. След половин година се връща от армията. И пича 100% няма да играе CS-капа. Че той пича ще щупи играта, разбираш. Той един е такъв като Дженков с очила, разбираш. Направо бива. Не знам. Как не, това ще е много яко. Аз много се нацепа Корея. Тогава вече със сигурност ще си събера пари и ще отида в тази държава, брат. Много ми е мерак. Ако направят, те имат между другото
Малко известен факт е, че имат лига като GSL, само че се казва Counter-Strike Online. Играят CS Online. Online, да, това е мега тъпия CS. Сега ще 100% вече мислят да преминават към CSGO, защото има много пари в него. Много пари, както и да е. Надяваме се нашата дискусия така да ви да, е харесала. Да, малко избегнах, малко много си заговорихме за Фанатик и за NiP. Ами, то е най-важната тема, смисъл, дори дали ще кажа на хората, че примерно iBuyPower, смисъл Cloud9 спечели, iBuyPower получили слот за Сан Хосе, не е гейм чейнджинг, разбираш? Знаеш кога е най-странното, помежду другото? Поне нали съм замесен съм там в нашите работи с CSL. Ти знаеш ли нещо много важно? Кое? Че до вчера не се знаеше, казвам до вчера, защото днеска не съм чел новините, не се знае колко е прайс пула за Сан Хосе. Да, още не се знае. Още не се знае. Тъй, че... Не е мейджор. Мисля, че... Да, не е мейджор. Не е мейджор. Не е мейджор. Въпреки, че Valve мисля, че дават някакви пари, но да, не е мейджор. Но не е мейджор. Те но си казаха, че... края на тази година няма мейджор. Лигата и CS-а общо са 150. Да, аз чакам Катовица. Това е от мене. Надяваме се нашия CS сегмент да ви е харесал. И аз да излезам на Катовица. С една музичка, където ми я даде. Ех, майко! Някаква, какво сънувах. Надявам се нашия CSGO сегмент да ви е харесал, да сте научили нещо ново и нещо полезно. Ние така или иначе ще продължим напред. Или ще продължим назад, както е казал Боби Михайлов. А вие останете с мега сцепеното, т.е. не е сцепено. За пореден път показах, че имам супер добрите гласови умения и направих едно Харстон видео. Брат, само искам да кажа нещо на нашите зрители. Значи седнахме в паузата с Зодунг, за да ми покаже новите трансфери в лигата, защото ми стана много любопитно. И казах, поне седнах на компютъра на Мит. И викам, чакай сега ще проверя Reddit. Значи на моя компютър Reddit е директно шорткът горе, като цъкнеш, ще фърля в Reddit на CSGO. Моя Харстон. Твоя какво е? Харстон. Кво? Харстон. А, така. Дека, да, защото нямам стимул да играя CS. Но както и да е, това е друг тя. Имаш стимул. Нека да гледам... Чай само да шатаутна. Утре ще се случи нещо много интересно. Ей, днеска гледайте Янчове, what the fuck? Да, ви бе, това е ясно. Да. Утре, понеже така разбрах за един контест, movie makerски, който е с един много солиден прайс пул, и така ще се помъчат да участваме да докажа, че в България това нещо го има и се е случило много преди мене и така нататък. Така че утре вечерта на моя канал twitch.tv/mitrox с нуличка ще стримам как монтирам видеото си за контеста. Така че на всеки, който му е интересно, няма да отговарям много на въпроси, сигурно ще бъда съсредоточен в това как да правя нещата, обаче определено смятам, че такова нещо в България още не е имало. Така че ви чакам някъде към 6-7 часа, най-вероятно ще почне самия стрим и ще продължим до към сигурно полунощ, просто причина, че в петък съм рожденик. И какво по-хубаво от вас посрещнеш рождения ден на стрим? Честит рожден ден! Както и да е. Така че ви очаквам утре аз лично. Може би Зингарата може да се включи по някое време да направим един CS. Да, съгласих се. Така че утре ви очаквам на моя Twitch канала. До тогава гледайте абсурдното видео, което направих за Харстон. Стига го постива, аз па се кеф, много хора играят Харстон. Нека ви имаме картите на седмицата, дека, какво се случи и то, където му поръчвах да ми носи яйца, взел, че спечели от турнира.